член на румънския парламент предложи нов закон, с който на делфините се дават човешки права. Ако законопроектът бъде приет, умишленото отнемане на живота на делфин би довело до същите правни производствени присъди, като убийството на човек. Според предложението, делфините също така трябва да бъдат защитени в собствената си ежедневна естествена среда, а не да се отделят от групата или семейството, към което той или тя принадлежи. Някои разпространени практики биха станали забранени в резултат на приемането на предложението. Например, държането на делфин за увеселителни цели или в плен, по каквато и да е причина, различна от медицински грижи или за собствената им защита. Депутатът Ремуа Сернея, който стои зад идеята на законопроекта, бил вдъхновен отчасти от естествената интелигентност на животното и високата му чувствителност. Народният избранник също така се надява, че мярката ще помогне за защита на популацията делфини в Румъния, които живеят в Черно море. Предложеният законопроект включва дефиницията за лица, които не са хора. Такова е всяко същество, което не принадлежи към човешкия род, но притежава развит интелект и потенциал да формира сложни социални отношения. Законопроекта има подкрепата на нашумели активисти. Една от тях е Лаура Брайтмънт от проекта Делфин. Тя казва: еднакво важно е какво е увеличаването на правната защита на делфините, такава и промяната на общоприетите възгледи за тях. В отношението към делфините има още много да се направи, докато то стане адекватно на това, което знаем от науката за тези същества. Разширяването на етичните и правни защити над бозайниците, с които имаме едно потекло, показва съпричастност и състрадание и логична стъпка в нашата еволюция като морални същества, смята Луи Сейхолс, режисьор на документалния филм «Заливчето» за годишния лов на делфини в Тайджи, Япония. Той изпраща отворено писмо до румънските медии. Ясно е, че капацитетът на делфините да мислят, чувстват, да трупат опит и манипулират своето обкръжение е наравно с възможностите на едно човешко същество, смята режисьорът. Поради тази причина за делфините трябва да бъдат предоставени правата на нечовекоподобни лица и те да бъдат защитени със закон, пише творецът, който спечели Оскар за документална лента. Въпреки подкрепата на именития режисьор, няма голяма вероятност законопроектът да бъде приет, смятат скептиците. Ремо Сернея, който стои зад неговото създаване, работи усърдно, за да получи подкрепа, което не е лесна задача, защото на дневен ред в северната ни съседка стоят много други въпроси, които трябва да бъдат разгледани, включително корупцията и обществените поръчки. Това не е първият опит да се предоставят човешки права на животни. През 2008 година Испанският парламент прие резолюция за даване на човешки права на шимпанзетата, горилите, орангутаните и бонобо. През 2010 година Дружеството за опазване на китовете и делфините се опита да получи подкрепа за обявяване на правата на китоподобните. Миналата година Индия забрани делфини да се държат в плен, тъй като са много интелигентни и чувствителни. Забраната бе приета, но не и предложението делфините да се разглеждат като нечовекоподобни лица с права. Мярката е превантивна, тъй като в Индия няма делфинариуми в момента. След забраната отпадат и всякакви предложения за създаване на морски паркове с използване на делфини като атракция.